Наградата Ready to Wear отива при Ванита. Вау! Едвам взех тук стробите така набързо. Още веднъж добър вечер на всички. Още веднъж благодаря, че останахте до, почти до края на това прекрасно събитие. Не искам да ви отекчавам с благодарности, но няма как да пропусна една огромна благодарност на организаторите на Code Fashion TV, на Мария Бонева. Един невероятен човек с голямо сърце. Откъде вадиш тази енергия, не знам, Мария. Да си жива и здрава, да събираш толкова творци, създатели на нещо прекрасно във времена, която е трудно на всеки. Да благодаря на семейството си, естествено, на тази прекрасна маса, на приятелите ми, на екипа си, на Ванита Фешън, без който аз нямаше как да реализирам моите мечти и моите постижения. Искам тази награда да е посвета на майка ми, която наскоро загубих и която ме научи на много труд, защото, повярвайте ми, професията, а това е призвание, моден дизайнер, е симбиоза от талант, креативност и много, много, много труд. Бъдете здрави и се обичайте. Приятна вечер! Благодаря! Гери Петрова от модна къща Ванита, здравей! Поздравление за статуетката, която държиш в ръцете си. Каза наистина прекрасни думи на сцената. Кажи ми, какво означава за теб не само тази статуетка, а да, наистина призванието моден дизайнер? Аз забравих да благодаря на сцената за всички гласували и за организаторите, обаче всички гласували. Това е призвание, действително. Това не е професия, това е призвание, която се гради стъпка по стъпка и за мен е една симбиоза от талант и много-много труд, както казах, и много благодаря на целия ви екип, пропуснах това да кажа, защото вие сте ни прекрасни млади хора, които творите и работите усърдно, въпреки в тези трудни ситуации. А ти самата откъде черпиш вдъхновение в тези трудни времена, в които живеем? Само да кажа, че аз не съм спирала да работя и се стрема да правя все нови, нови провокативни неща. Той идва отвътре. Или го имаш, или го нямаш. Това е творчеството. Това е пауър, който ти дава всеки ден да станеш и да кажеш, аз днеска мога да направя по-добро, по-добро и по-красиво.